малко ще започне кантара за Win7A2. Няколко думи преди това. Формата е MMA, Beer Under по 5 минути, с позволени, повечето знаят обичайните MMA правила, позволени са лакти от ключицата надолу. Тоест дали ще бъде застойка или партер, това няма никакво значение, но от ключицата надолу, в краката, в тялото няма проблем. В стойка всички знаете стандартните правила, да не губим време да ви обяснявам. Колене са позволени на стойка, колене попаднал противник са разрешени. Това, което е забранено, е когато противника е паднал на земя, нямате право на сокер кик или футболни шут в главата му, но в тялото и в краката му имате право. Както и стомпинг, т.е. тъпчене, скачане върху паднал противник с крака към главата е забранено, но това ви е разрешено в тялото и в краката. Предполагам всички знаят за какво става въпрос. Ако има все пак някой, който не е забрал нещо по правилника, да и нека да се обади, няма проблем. Това ще му бъде обяснено детайлно. Основната среща, както всички знаете, това беше, т.е. все още е възможна срещу Росен Димитров, срещу много известния испанец, 42 професионална матча Мануел Гарсия. За съжаление, вчера той не се появи на летището. Изключил си е телефона, успяхме да се свържеме чрез имейл днес сутринта, т.е. той се включи и казал, че има проблеми с закона имал, бил арестуван, след което не успял да хване вчерашния полет. Попитаме дали може все пак да хване друг полет и да дойде на галата. Ние казахме да, тръгвай. Каза, не мога да свалам на 77 кг, както го правя матч, ще бъде 82. Ние, Росен Димитров, се съгласи, въпреки че противникът е по-тежък, съгласи се добре за 72 кг, да стига. Очаквам го утре да дойде, но дали ще дойде, не може да ли гарантирам. Имам един резервен вариант, дали заместника ще дойде, също не може да гарантирам, така че в очакване сме, знаем колкото и вие. И утре ще обявим дали матчът ще се състои с Мануел Гарсия, с някой друг противник или въобще ще бъде отпаднат. Или ще отпадне матчът. За другите матчове, в случай на един състезател, който претърпял лек пътен инцидент, но ще дойде по-късно, си остава, така че няма проблем. Набързо ви ги казвам матчовете, после ще кажете някои думи за бойците. След което, ако имате въпроси, задайте ги, ще ви бъде отговорен, след което пристъпваме към теглянето на състезатели. Така, Росен Димитров срещу Мануел Гарсия, което беше главен матч, ще остане главен, стига матча да се стои, вече споменах за този матч. Следващия матч, Камен Георгиев срещу Веселин Парашкевов, над 90 кг, Никола Дипчиков срещу Христо Йорданов, над 90 кг, Александър Георгиев срещу Николай Алексиев до 84 кг, Стоян Димитров срещу Александър Петков до 84 кг, Тони Маркулев срещу Христо Иванов до 84 кг. Както виждате, имаме три матча до 84 кг, които се събраха, има най-много бойци. Гледали сме бойците да са опитни, да имат матчове, да са равностойни. Това е бил винаги водещ критерий при ставането на матчове. Един боец, който се контузи и бива заместен от Ангел Карашев, който ще се изправи с Томай Табаков до 93 кг. Павел Георгиев срещу Сабри Атай до 77 кг. Андрей Симеонов срещу Борис Балев до 70 кг. И Веселин Дуков срещу Даниел Гьорев до 70 кг. Това е пълната файт карта за вечерта. Поредността на мачовете ще бъде обратна на това, което ви съобщих. Кой срещу кой ще бъде, ще зависи малко от това дали Мануел Гарсия ще дойде. Ще настъпят някакви промени, но те няма да са фрапиращи. Така че това не трябва да притеснява по никакъв начин. Вечерта ще започне на 8 юни в зала Христо Ботев, ще започне точно в 8 часа, в 8 часа започва химна. Така че имайте предвид, няма да има забавене, който е по-първа среща, да може да разгрее по-навреме, да се подготви. Така че се представим максимално най-добре. Така, това, което е тук пред мен,
това е един от честовниците на Восток Юрал. Петото срещи, най-добрите срещи, ще бъдат наградени, победителят ще бъде награден с такъв часовник. Така че имате стимул да направите много добър матч, съответно ще бъдете награден с такъв часовник. Относно срещите, Веселин Дуков и Даниел Гьорев, двамата имат много добър партнер, били ставали с шампиони на аматьорски ММА, Веселин е вице-европейски шампион по граплинг. Доста интересна среща с момчета, които въпреки че до сега нямат професионални мачове, показали се качества, затова сме ги поканили и се надяваме ще направят хубав матч. Андрей Симеонов срещу Борис Бабев. Андрей Симеонов няма професионални мачове, става шампион по санда, участва на кикбокс и други на аматьорски ММА. Борис Бабев е с малко по-лек от него, т.е. почти има компенсация, опитът ще бъде компенсиран с разлика в килограмите. Павел Георгиев Сабрия Тай. Павел беше участник на миналата гала, постигна нокаут за около 30 секунди. Мисля, че повечето го познават. Сабрия Тай идва с досега има една професионална среща. Шампион е бил на бутерски ММА, докато Павел освен шампион на бутерски ММА и бил многократен шампион по графика. Ангел Карашев срещу Станой Табаков. Ангел Карашев е многократен шампион по джудо, самбо и кикбокс за младежи. Вице шампион е по бойно самбо. Станой Табаков от своя страна също е вице световен шампион по бойно самбо. До сега се създаваше в категория плюс или до 100 кг на бойно самбо. Сега е свалил до 93 кг. Това е нова категория за него. И двамата имат еднакво брой мачове. Обещава да е много напрегнат и интересен начин. Тони Маркулев срещу Христо Иванов. Христо Иванов е многократен шампион на аматьорски ММА. Тони Маркулев има две професионални срещи. Първата му е в чужбина и двете му срещи са победа. Стоян Димитров срещу Александър Петков. И двамата участника ги познават от Туинс ММА 1. Надъхани се двамата да спечелят. Кой ще победи и ще разберем утре. Александър Георгиев също Николай Алексиев. На Сашо, знаете, всички мачовете са много тежки. Той се похвали миналия път, че за първ път стрива толкова красив след матч. Успя общо взето да победи без да получи много положение. Николай Алексиев, знаете, има мачове с Росен Димитров, с Иван Иванов от Варна. До това бяха мачове на 77 кг. Една година премина на по-тежка категория, до 84 кг. Също има там тежки мачове с известни полици в България и чужбина. Обещава да не държи напрежение до края. Никола Дипчиков срещу Христо Йорданов. Никола, знаете, за съжаление, срещу международния си матч тази година загуби, но решено да продължи победния си път. Ще се участва срещу Христо Йорданов, Христо участва на Туинс ММА 1. За Росен Имануел вече разбрахте. И още една среща, Камен Георгиев, това с аз, срещу Веселин Парашкел. Веселин още не е дошъл, имал някакви пътни проблеми. Разликата в естествено му, нали, тук опита е на моя страна, нали, безспорно, просто че аз съм 93-4 кг, т.е. 107, т.е. опита ще бъде компенсиран с една разлика от над 10 кг в телото. Веселин скоро стана шампион по аматьорски ММА, получи бързо срещите, така че ще видим кой ще победи. Ако имате някакви въпроси, моля задайте ги сега. Ако не, пристъпваме към претеглянето на бойците. Моля Евгений, да бъдат готови да проверят резултатите от кантара, за да няма после някакъв недоволен и да кажа, че той е бил повече от поле в кантара. Първи, Веселин. Моля? Да, в центъра кантара. Веселин Дуков и Даниел Гьорев. Първата двойка. Thank you.
Даниил Георев. Да си готвя.
Александър Георгиев и Николай Алексеев. Благодаря